България посреща нова година по площадите. Засилени мерки за сигурност в София. Година с премездия, но и много хубави моменти и спомени. И се надяваме на една още по-успешна година. Вашата равносметка каква е? Хубава година. Лични успехи, семейни. Хубава година беше за нас. Починал оттеглилият се папа Бенедикт 16. Последен ден с отстъпка от 25 стотинки при зареждане на горива. Какво ще се промени в финансите ни от утре? На два пъти зареждам 25 лева отстъпка на резервуар. Народното събрание е така малко изненадващо за нас при това решение. Добър вечер, започват новините на Нова Нюс на 31 декември. Аз съм Асен Манасиев. България се готви да посрещне 2023 година. Въпреки че традиционно повечето хора у нас ще изберат за празненството комфорта на дома и семейството, немалка част ще излязат по площадите на големите градове. София, Пловдив, Бургас и Варна се готвят да посрещнат 23-та година с концерти. Мерките за сигурност навсякъде са засилени, а в столицата достъпът до площад Александър Батенберг ще става през пропускателни пунктове и проверки. За първи път от началото на COVID-пандемията София ще посрещне новата година с празненства под звездите. Но при засилени мерки за сигурност. Над 180 полицаи ще следят за реда на площад Батенберг и предупреждават, че няма да се допускат лица в нетрезво състояние. Въпреки това, немалко столичани избират да посрещнат новата 2023-та вкъщи. Ми тази година вкъщи. Когато бяхме млади, навън. Човек като старее, с внучетата и така вкъщи. И се надяват с новата година да дойде и нов късмет. Като ми свят, да няма войни, всички да сме здрави и така, и да се обичаме повече. Само здраве, да има и късмет за хората. Година с премездия, но и много хубави моменти и спомени. И се надяваме на една още по-успешна година. И докато едни се готвят за празненства, в Търново не изневериха на традициите и за седми път изпратиха старата година още по обяд с масово хоро. Всяка година хората стават все повече и все повече. Получаваме съобщения от хора, които идват специално да празнуват нова година в Велико Търново заради тази щуротия. Аз имам вяра у хората. Когато хората се съберем за нещо толкова хубаво, те по много един естествен начин се самоорганизират и всичко се случва прекрасно, без инциденти, без злонамерени мисли. Хората са добри, хванати за ръце. В Бургас новата 2023-та ще посрещнат с концерт на открито в компанията на диско-легендата Precious Wilson. От полицията в морския град не съобщават точната бройка на служителите на реда, но отбелязват, че ще са три пъти повече в сравнение с изминали години. За новините на Нова, Михайла Карабельова. Очаква се и центърът на втория по големина град у нас, Пловдив, да събере хиляди за посрещането на новата година. За подготовката разказва Илиан Велков. Добър вечер от Пловдив. Намирам се на площада пред общината. Тук сцената за голямото събитие е готова. Празникът започва точно от 22 часа с групите Уикеда, Тангра и ансамбъл Българе. След 12 хиляди ще се хванат на голямо хоро в центъра на града. За втора поредна година обаче общината не финансира празнична заря. Парите от нея са разпределени по-равно между украински бежанци и възрастни хора, закупени са хранителни пакети. В празничната нощ няма да има автобуси на градския транспорт. Разписанието ми започва утре от 8 сутринта. Последният ден на тази година беше използван от стотици пловдивчани гости на града, за да се разходят из централната градска част. Чуйте къде част от тях са решили да посрещнат новата 2023 година. Тази вечер ще посрещам нова година вкъщи, понеже жена ми е бременна и чакаме второ детенце, така че изборите тази година малко са ни ограничени. Тук на центъра много е приятно и като организация е хубаво. Ами би било забавно според мен. Гледам, че има някаква сцена тук, ще има някакво представление с повече хора. Еми реших с приятели, по-забавно е и после ще съм и с нашите. Честита нова година!
Емоции на площада в новогодишната нощ и в Бургас. След 2 години отсрочка заради пандемията от COVID-19, в морския град идва диско-легендата Прешъс Уилсън. Хиляди фенове на диско-звездата и на музиката от 70-те и 80-те години се готвят да танцуват на площада в новогодишната нощ. Прешъс Уилсън пристигна днес в Бургас и получи като подарък оригинални пафти от Странджанския край и графика на бургаския художник Димо Колибаров. Празненствата по случай 2023 година са вече в разгара си в държавите, където новата година дойде. Първо тя беше посрещната на Тихоокеански остров Кирибати. Един час по-късно жителите на Нова Зеландия си пожелаха здраве и късмет. Хиляди хора се събраха в Сидни, за да посрещнат 2023-та с традиционните пишни фойерверки над пристанището и известната опера. И въпреки, че по-голямата част от Китай ще празнува Нова година след 3 седмици, няколко източни региона все пак отбелязаха новогодишната нощ. На 95-годишна възраст почина папа Бенедикт XVI и той се оттегли от престола преди 9 години заради влошено здраве. За критичното му състояние наскоро съобщи папа Франциск, който призова вярващите да се помолят за него. Яна Николова събра фактите за личността на Бенедикт и реакциите по света след новината за смъртта му. Бенедикт XVI си отиде на 95-годишна възраст. Той ще остане в историята като първия папа от 1000 години насам, който е роден в Германия и единственият за последните 6 столетия, който сам напусна поста си. След оттеглянето си от светия престол, той прие званието папа емеритус или почетен папа. С траурен звън камбаните на Свети Петър оповестиха новината за смъртта на Бенедикт XVI. С тъга ви съобщаваме, че папа емеритус Бенедикт XVI почина тази сутрин в 9.34 сутринта. 17 години по-рано белият дим от комина на Сикстинската капела провъзгласи кардинал Йозеф Рацингер за глава на Римо-католическата църква. Германия ликува. Това е първият папа, роден там от 1000 години насам. Рацингер прекарва детството си в тъмните години на нацистския режим. Разказва, че е бил принуден да бъде част от младежката организация Хитлер-Югент, но семейството му никога не е членувало в Национал-социалистическата партия. Молете се за мен, за да се науча да обичам повече Божието стадо. Вас, Светата Църква, вас по-отделно и всички заедно. Бенедикт XVI има нелеката задача да наследи на светия престол Йоан Павел II. Популярен на изток и на запад, папата поляк е с голям принос в падането на желязната завеса и обединението на Европа. Статутът му граничи с този на поп икона. След него образът на Бенедикт ярко контрастира заради консервативните си възгледи. Някои го наричат ротвайлерът на Бог. Покажете ми кое от нещата, които пророкът Мохамед донесе е ново и ще видите само зли и нечовешки неща, като заповедта му да разпространява с меч вярата, която проповядва. Годините му начело на Светия престол са белязани от скандала за корупция в Ватилейкс, след който е арестуван икономът му, а обвиненията в педофилия разтърсват Римо-католическата църква. Молим смирено за милост Бог и всички потърпевши. И в същото време обещаваме да направим всичко по силите си, за да гарантираме, че подобно насилие никога повече няма да се случи. Обича котките и Моцарт, свири на пиано, фен е на зелената идея, поставя соларни панели по покривите на Ватикана и се вози в хибриден папа мобил. Макар и традиционалист, предприема най-нетрадиционния ход за един папа. Отказва се. Предприемам тази стъпка с ясното съзнание за тежестта и нейния прецедент. И в същото време с дълбоко смирение на духа. Да обичаш църквата означава да имаш смелостта да вземаш трудни решения, като винаги поставяш на първо място доброто на църквата, а не на себе си. След оттеглянето си, Бенедикт XVI продължава да живее във Ватикана, където прекарва и последните си дни. След смъртта на Бенедикт XVI редица държавни ръководители изразиха съболезнованията си към Ватикана. Тлените останки на папа Емеритус ще бъдат изложени в базиликата Свети Петър, за да може хората, които искат да се поклонят и да отдадат последна почит пред Бенедикт XVI, да могат да направят това. Погребението ще бъде на 5 януари, а службата ще се води лично от папа Франциск. В
На вечерието на Нова година Русия нанесе нови мощни въздушни удари по Украйна. Един човек е загинал в Киев, а най-малко 8 са били ранени при серия от мощни взривове в столицата. В новогодишното си обращение руският президент Владимир Путин обяви, че Западът използва Украйна, за да унищожи Русия. Днешните удари срещу Киев бяха извършени само два дни след най-масирания руски обстрел от началото на войната. Президентът Володимир Зеленски вече предупреди, че е възможно украинците да посрещнат нова година в тъмнина. А самите украинци все пак изразиха надежда, че ще посрещнат спокойна 2023-та. Въпреки всичко сложихме коледна елха в къщи и купихме подаръци на децата. Трябва да има истински празник, независимо от обстоятелствата, в които сме принудени да живеем. В новогодишното си обращение руският президент Владимир Путин заяви, че през изминалата година е трябвало да бъдат взети трудни, но необходими решения. По думите му, войната в Украйна била необходима, за да се защити родината и да бъде осигурена, цитирам, истинска независимост на хората. Бяха предприети важни стъпки към придобиване на пълен суверенитет на Русия и към мощна консолидация на нашето общество. Това беше година, която постави много неща по местата им. 9-минутното видеообращение на Путин беше най-дългото в 20-годишното му управление. То беше направено от казарма, а руският президент обвини Запада, че лъжел Русия и е провокирал Москва за така наречената специална военна операция. Години наред западните елити лицемерно ни уверяваха в своите мирни намерения, включително и за разрешаването на тежкия конфликт в Донбас. Всъщност, по всякакъв възможен начин те насърчаваха неонацистите, които провеждаха открито терористични действия срещу мирните граждани на Народна република Донбас. По-рано министърът на отбраната Сергей Шойгу обяви, че победата на Русия била, цитирам, неизбежна. Отиващата си година ще остане завинаги във военните хроники на родината ни, заради безсмъртните ви дела, куража и героизма ви срещу неонацизма и тероризма. На фона на твърденията му хиляди руснаци се наредиха на дълги опашки пред Кримския мост, за да напуснат полуострова за нова година. Тук сме от почти час, но всички мерки за сигурност са оправдани и необходими заради човешкия живот. Това е всичко и времето за чакане няма значение. Освен проверките, преминаването по моста продължава да е с ограничения и силно затруднено заради експлозията на 8 октомври, която разруши част от него. Владимир Путин разреши обявените за неприятелски държави да плащат газа в чужда валута. Няколко дни след началото на инвазията в Украйна, Москва поиска страните, които подкрепят санкциите срещу нея, да плащат в рубли. Малко по-късно Полша, България, Финландия, Нидерландия и Дания отказаха да се съобразят. Новият указ влиза в сила от днес. Според него плащането отново трябва да е в банката, посочена от Газпром, но ще се счита за извършено в момента, в който валутата постъпи по сметка. До сега Газпром смяташе плащането за осъществено едва при превода на валутата в руски рубли. Последен ден с отстъпка от 25 стотинки за всеки зареден литър гориво от полунощ мякът отпада с решение на Народното събрание. Имаше ли опашки от желаещи да заредят гориво през деня? Запрян Запрянов провери. Последният ден с отстъпка от 25 стотинки не липсваха хора, които искат да се възползват от помощта. Горе ли заредихте резервуара? Догоре, колкото моля. Успявате ли да спастите някой друг лев благодарение на тази мярка? Няма как. Ако заредиш 3 цистерни, ще спастиш. Ако не заредиш 2 резервуара, една кутия цигари. Два дни преди Коледа депутатите решиха от полунощ на 31 декември срещу 1 януари отстъпката при зареждане на гориво отпада. Народното събрание малко изненадващо за нас прие това решение. Това е висшият орган на управление. Ние съответно следваме техните решения. Краят на мярката ще има непосредствен ефект върху икономиката, смятат експерти. Единственият ефект макроикономически ще бъде, че ще има малко по нисък натиск върху цените, защото тази мярка по принцип беше проинфлационна. Ще има ли нов механизъм, който да замени помощта от 25 стотинки, за сега не е ясно. Със сигурност ние ще предложим някакви алтернативи. Една от алтернативите, обявена от Икономическото министерство, беше помощта за зареждане на гориво да се финансира от свръхпечалбите на Лукойл. Проблемът с една такава мярка е доколко наистина Лукойл ще има свръхпечалби. А след края на мярката за хората основният въпрос остава: ще има ли скок в цените на горивата в началото на новата година? С
тази опасност идва най-вече от Китай, т.е. това е държава, която е изключително голям консуматор на петрол и петролни продукти и едно увеличение на консумацията там ще доведе до голямо увеличение на световно ниво на потреблението. Риска за шофьорите следващата година за цената на бензина и дизела е по-скоро какво ще се случи с вноса на суров петрол от Русия. И докато за гражданите най-важно е колко ще заделят за гориво, малките търговци на горива са по-притеснени от износа за Украйна. Този износ създава доста така сериозна конкуренция, нали, на нашия пазар. Типичен пример, днес пращам кола, пускам заявки, превеждам парите авансово на Лукойл и в момента не мога да товаря това гориво, което вече съм го заплатил. Какво да кажа на земеделците, които очакват днеска доставките си? По-висока минимална работна заплата от 1 януари, увеличението е с 70 лева и вместо 710, най-ниското възнаграждение става 780 лева. Това е второто повишаване за годината с близо 10%. Така минималното заплащане на час ще бъде 4 лева и 72 стотинки. Увеличението ще струва на бюджета малко над 300 милиона лева на година. Решението беше взето на последното заседание на Министерския съвет. Целта е компенсиране на нарастващите цени. Очаква се още в началото на другата година да започне и работа по механизъм за определяне на минималната работна заплата. Синдикатите обаче останаха недоволни от решението и ще се съберат на общо заседание, за да решат дали ще започнат стачни действия. Стотици бразилци се стичат в родния град на Пеле в знак на почит към краля на футбола, който си отиде на 82 години. Той е роден в Трес-Корарсос на 23 октомври 1940 година. Сред основните забележителности там са родният дом на футболната легенда. Така наречената Каса Пеле е подредена по спомените на майката на футболиста и неговия войчо. Като момче първата работа на Пеле е да лъска обувки пред местния стадион. Там той се запалва по футбола от своя баща, полупрофесионален играч, чиято кариера приключва заради контузия в коляното. Тази къща е принадлежала на родителите на Пеле. Също така това е мястото, на което той се е родил. По това време децата са се появявали на бял свят с помощта на акушерки от дома. Той се е родил в тази стая. Пеле е кръстен тук, в тази църква, както и някои от членовете на неговото семейство. За нас той олицетворява борбата на чернокожото бедно момче, което успя да излезе от недоимъка и унижението и да постигне толкова много. Така че особено за малките момчета той е пример за подражание. 3-годишна възраст почина Барбара Уолтърс. Тя е сред емблематичните лица на американската и световна журналистика и първата жена водещ на централни новини. По време на кариерата и която продължава 5 десетилетия, Уолтърс взима интервюта от най-значимите личности на нашето време – Маргарет Тачър, Фидел Кастро, Муамар Кадафи, Садам Хюсейн, Ричард Никсън и съпругата му Пат. Уолтърс говори с всички американски президенти, докато е активен журналист. Нейно е и първото интервю за западен журналист с руския президент Путин след избирането му в началото на 21 век. За работата си Барбара Уолтърс печели 12 награди Еми. Военният научно-изследователски кораб Свети Кирил и Методий излиза от гръцки териториални води. Очаква се екипажът да посрещне нова година на път за Сицилия. На борда са и нашите пратеници Благойци Целков и операторът Николай Кънчев. Новата година ще я посрещнем в международни води в Йонийско море. Това е между Гърция и Италия. А кога ще видим отново суша? Ами, надявам се след около 2 дена това да се случи с този курс, тая скорост. Скоро ще видим суша, да. Финалът е с широка усмивка, повод за това да се посмеем и ние, водещите и репортерите, и вие, нашите зрители, са гафовете, които неволно допуснахме през отминаващата 2022 година. Добре, 1, 2, 3. 4, 5, 6. 7, 8. Добре, Асене, дайде бързо в кадър. Ама ти снимаш от мене в кадър. Да. Кадър ли? А, да. Добре. Смъхли се от кадъра. И голямо зяпане. Стана ли? Ето е и нея, бе. Ето е и нея, бе. Е, аз спрях. Какво стана? Мариана Торманова, благодарим за информацията. Сега.
Това са новините. В 7 с мен Лилия Мостакова. Добро утро. Маля, Лили, почва се. Извинявам се за което. В аптеките с хартиени рецепти. Блокада на входовете на национални... От брифинг по обяд на директора на... Нещо не се получи. Добър ден, около час при... Напълно, тъй като... Юридически доказателства. Говоря глупости. Да, да, да. Този път задължително да бъдат в автомобила и с придружи... Пак. Стоп. Още едно. Научихме. Движението на електрическите... Чакай, не мога! Много ми е смеш. Лечебните заведения и социалните домове. Работодателите ще имат възможност да предлагат на служителите си да... И три... Това показваме, бе! Добре, да си вик на човечето. Той идва. Става въпрос за убийство на един динозавър. Ето го динозавъра, той е останал без глава. Ама не мога да изнязам всички. Това е потеката, по която водолази обследваха и язовира. Повече от 80 години. Не мога, трябва по-рано да сля... Трябва да приключваме това живо включване. Даниела Христо към вас. Мерси. Дълго е това, бе. Какво да кажем на финала? А не да се занимава с това, да... си без втора част. Нещо е такова. Така се разделяме. Лека вечер.